Вижте, тази прекрасна неделя след 3 дена дъжд. Идеалното време е да ходим да ядем сладолед на едно от най-добрите места за сладолед в София. Ето, че стигнахме Желатерия Натурале. Така, и ето ни Желатерия Натурале, нали така? Желатерия Натурале, най-добрият здравословен и много вкусен сладолед в София. Богат избор от сладоледи. Яд пиеме ще ста, Алекс, окей. Най-готиното е, че всички са правени от естествени продукти. Доколкото знам, от една планинска мандра мисля, че взимат млякото хората. И няма нищо изкуствено в тези сладоледи. Уникално вкусно. Сега ще ги пробвам. Това, което днес пробвам, е сладолед с фурни. Без никакъв допълнителен подсладител. Втората топка е шоколад Zero. Шоколад без захар с сироп от тоза. Вкусът е съвсем различен от сладоледите, които може би сме свикнали да ядем. Просто е много лек и много естествен. Няма никакви изкуствени добавки. Това е правилният адрес в интернет, за да видите какво се предлага освен сладолед и къде точно се намира това място. Така, заповядайте на Стар Иван Чешман 12. Ние си тръгваме. До нови срещи! Чао!